Здравейте, приятели! Аз ям днеска сладолед. Днеска съм на червен с моите абзари. Здрасти! Тук има басейн. Много е яко. И долу. Долу е. Ние сме тук на високо. Ей сега вижте. Чекайте. Я покажи калето. Ей сега. Вижте тук. Вижте колко е яко. И сега ще ви покажа калето. Вижте. Ние на другия ден ще се къпим в басейнчето. Даже ще стоя тук. Абе, на вас тъмно ли ви е? Дай да светна лампата, ако искате. Ето, тук е. Горе. Накрая какво казваш по принцип? Чао, обичам ви. Край. Това ли е? Ага. И натиснете камбанката. Колко ли си? Ето няма камбанка. Абонирайте се за канала, просто и това е. Нали? Да. Ето тук е градинката. На баба. На баба. На бабата на Зари. На бабата на Зари. Вижте тук. Вижте. Много е яко. Това е грозди. Тук е грозде. Чакай. Тази година тък му сложиха батута, ако искате. Невярно. Миналата година беше. Даже миналата година не беше. Виж, това е гроздие за вино, това е цялото е за ядене. Искате ли да отидем на батута? Не. Няма да ходим на батута. Искате ли да ви разведа около? Искам да такова на моя телефон. На моя телефон да ми направиш. Добре? Канал. Ама сега, нали? Нали не е много Да. бавно? Не бавно. Изобщо. Тук аз сядам. Ти познаваш Амелка, нали? Разбира се, аз я гледам. Даже я обичам. Той аз ще обичам. Че има всякакви страшни видеа. Бата, аз не мога да седна. Няма да приключваш с тези видео. Знаеш казваме, че може да снимча много като малка е снимала видеа и знаеш какво е било най-якото видео на Кака? Кое? Как е скачала от дърво на много далечен гараж до